Казвам се Петю Петков, викат ми Шайбата, точно в това училище съм си го спечелил този прякор, както не, така и много други неща. Отпред има много кестени, цялото училище е заградено с кестени, стари, възрастни, хубави дървета. Едно време, по мое време, като бяхме деца, значи това става 80-те години, средата, ни караха да ги събираме тия кестени есенно време и трябваше да ги предаваме на... Мисля, че тогава по аптеките ги събираха за лекарства или аз не знам за какво. Беше много полезно да спиш с кестени под задглавницата. И интересното случи тогава, когато напълнихме чувалите с кестени и пристихме тук отзад, ги събираха на Мибое, ходехме да ги мерим. И се стоварваме нашия клас, бяхме в В паралелка и съответно Б паралелка и А паралелка, със всеки с чувал с кестен пред него. Учителките много доволни, другарките по това време и точно преди да се започне меренето на кестените се прехвърчат леки искри между Б паралелка и В паралелка и след тези искри започват да прехвърчат и кестени. И за около 15 минути кестените отново се разтиваха по земята, чувалите бяха празни, всички бяха подути, посинени, кой реве, кой се смее. Иначе всякакви хубави работи. Башар Рахал, моя приятел Башар Рахал, разказал как е играл топчета тук в двора. Той беше един човек, който ме научи да играе топчета. Топчетата, мили деца, беше една основна игра. Топчета, задължително, ако си ти един уважаваш себе си младеж, трябва да имаш 5 топчета най-малко. Една гуда, няколко сириеца и една-две пластмасови обикновени от стрелбището. Значи гудата и сирийците са най-ценни. Сириец струва 3 пластмасови, гудата струваше 2 пластмасови. И долу тук на пясъчника трябваше да играеш на топчета, ако си уважаваш себе си младеж. Ако не играеш на топчета, ядеш бой. Тук всички от целия квартал бяхме събрани. Имаше хора от Обеля идваха тук на училище. И си казва, гледай хората откъде идват тук на училище, аз тук трябва да пресека една улица и пак закъснявам. Не съм виждал много от моите учителки, надявам се, че са живи и здрави. Искам да им кажа благодарност за всичко, което са направили за нас, мен и моите съученици, за нашето поколение. Специално другарката, в последствие стана госпожа Попова по математика, да е жива и здрава, дано да е в цветущо здраве, се чувства добре, защото милата колко нервни клетки сме избили на времето. Но направени хора. Здравейте, аз съм учил тук от 4-ти клас до 12-ти клас, доста години общо взето, почти целия ми съзнателен младежки живот. И мога да кажа, че така, тук съм се изградил като човек и това беше за мен второто семейство в 19-то училище. Даже спомням, че нашата класна стая, аз бях аранжьора на класната стая, цялата бях облепил с плакати от филми. Даже спомням, че прожектирахме Титаник по история, всякакви такива. Общо взето имам само хубави спомени от 19-то училище. И наистина мисля, че сте случили с това училище. И сега ми е много хубаво, като виждам хора, които са ми преподавали, които все още са действащи преподаватели и съм сигурен, че от тях имате много да научите, както аз съм го направил. За един ден напуснах 19-то училище, защото моят любим преподавател Папа Лезов изведнъж се оказа, че няма да ми преподава. И аз казах, не, без него аз не мога да уча каквото и да е. Отидох в едно училище, няма да казвам кое, да не ги обида хората. Стоях един ден и на другия ден се върнах тук и си давах сметка, че тук е така моят дом, един вид. Мисля, че това е едно от училищата, които просто си заслужават. Честита 80 годишнина. Вярвам, че ще има още 80, още 180, защото след тук се работи сериозно и изобщо хората са много усмихнати, много положителни. Това е най-важното, за да можете да се изградите като личности. И така. Честито 19-то училище! Всъщност преди почти 30 години бях първокласник през 1978 година. И учих тук в това училище от 1 до 7 клас. Това бяха 10-те най-хубави години от живота ми. Шегувам се, не съм повтарял, даже бях отличник. И
си спомням, че много играехме с моите съученици тук на двора. Вие всякакви игри играете, като през междучасията. Скачаме на въже. Правим си къпинг с футбол. Футбол, нали? Ходене на кофи. Да. Ние играехме предимно на футбол и на топчета. Знаете ли как се игра на топчета? Не. Тя беше много популярна тази игра с едни такива пластмасови топчета. Викахме им гуди. И се изкопава една дупка в пясъка. И на 4-5 метра от нея се прави една такава черта, на която се вика кале. И от калето трябва да фърлиш топчето така, че да влезе в дупката. То от първия път никога не става. И след това трябва няколко пъти, обаче целта е и да пречиш на другите, те да си вкарат топчетата в дупката. И може да им чукваш топчетата, да ги пращаш там на други места. Това беше много популярна игра. Завърших 7-ми клас с моите съученици, с които съм учил 7 години. Се пръснахме по различни училища, обаче и до ден днешен често така се събираме, говорим си. Единият е заминал за Германия, имаме съученичка, която живее в Англия, обаче като си дойдат, винаги така се събираме и си говорим разни неща. Много интересно. Вие за какви неща си говорите така помежду си? Особено ето това пикник на вулкан си говорим с краката и започваме се дърдорим. Играем на гатенки, разказваме си за живота. Какво е? Как е живота? Сложен ли е? Понякога сложен, понякога не. Искате ли сега тук всички заедно да погледнем в камерата и като кажа 3-4, да кажем на училището честит рожден ден? Да. Става ли? Да. Готови ли сте? Да. Гледайте в камерата. 3, 4. Честит!